И здравейте хора, аз съм Клечо и в днешното видео продължаваме с играта Earn to Die 2. Миналото видео стигнахме с Чимай някъде първите две бензиностанции. Да, нещо видео се оттам взема твоята кола, тъй като тя освен не е имало още бая да се вземат. Така че, почваме. Лека по лека с парите ще се апгрейдвам бензина, двигателя и трансмисията. Буста и тежестта по-към края ще ги апдейтна. Сега ще се съсредоточа върху по-главните неща от към перформанс на колата. Сега, буста, сега мисля, че ми е някъде около достатъчен. Сигурно за да му вземам следващата кола ще трябва да махна в тази. То е ясно. Защото като гледам бая път остава и колата ни малко стъкна, което не е много приятно, но успяхме да излезем. Станахме без пушка, за жалост, което помага. Също така, спрях звука на играта изцяло. Не съм се спрял звука на лаптопа, на играта спрях звука. И следващото видео, най-обратно, което ще е на тази игра, се опитам да го едитна така, че да сложа някаква музика, която да не е копирайт. Защото преди малко, преди да започна самото видео, изтеглих малко такава много копирайт музика, поне така я водят. Следващото видео ще се опитам да я използвам. Ще използвам една програмка, за да едитна самото видео. Защото според мен, освен да говоря, ще е хубаво да има и музика, нещо по-такова вдъхновяващо. Така че следващия път ще опитам по този начин. И ако ми хареса, ако ще да се справя, да още повече ако на вас ви хареса, може да продължа да го правя. То не само в тази игра, в някакви други игри. Скоро смятам да се започна Майнкрафт оцеляване, където да съм сам. Също така скоро най-вероятно ще има и клип отново на мултиплеер света ми с брат ми, който, доколкото разбрах, в миналото видео тази поредица бях казал, че ще покажа къщата му. Той каза, че почти е направил. Така че ще може да видим какво има вътре. Макснахме бензина, което е супер. Стана да макснем останалите части. Също така скоро може да направи отново клип на CS2 или CSGO, както си им викайте, с един приятел, който се зарадвам, че иска да ми каза, че иска да участва в едно такова видео, което аз няма проблеми. За това ще има още клипове на CS, което е супер, ще има разнообразие. Няма да бъде само Майнкрафт, така нататък. Естествено, открих една игра, която все още няма да кажа името им, защото все още не съм изтеглил, но единственото нещо, което ще ви кажа за нея, че е страшна и е за оцеляване. Така че, когато ми дойде реда, по-точно когато я изтегля, като най-вероятно утре ще го направя, защото в момента не ми се занимава да я тегля баш сега. Най-вероятно утре ще я изтегля и може да направя видео на нея или на нещо друго. Ще си макснем бронята на нашата кола, преди по-издръжлива да не се чупи толкова много. Станаха по-дребните работи, като приятеля, трансмисията,
Сега. Ползваме нашия буст. Ще се забивам в земята. Колата все още е здрава, което е супер. Бронята държи. Извинявам се това. Шачки, какво да правим? Сега. Продължаваме си. Бавно, славно. Гледам вече половината път го минахме, така че няма да е толкова дълго време, колкото си мислех, че ще бъде. Не знам, ще пада. Колата ни не е достатъчно мощна да изградим този вариант, затова сега ще направим следното. Кликна трансмисията един път и буста и оставаме с $1. Перфектно. Ползваме си булщето на Макс. Свърши, а така. Използваме тази дъска да се качим отгоре. И едва почупим кутийките. Така че се личи, че ще трябва да апгрейднем колата от към тежест, да може да ги чупим по-лесно. Резачките ми пада, което не е много приятно, но какво се прави? Зарявам този хубав варел. Между другото, от време на време колата бъгва, подбъгва, то даже на видеото най-вероятно се вижда как едната им гума някак си минава през земята и минава от долната страна. Това пътък се да го правя, обаче явно е от версията на играта, защото, както казах миналия път, е малко по-стара версия на играта. И явно има малко, явно по-старите версии на тази игра има някакви бъгове, гличове и както там се наричат. Така че ще апгрейднем тежестта ни, може да чупим по-лесно. Така, свърчаме като ракетка с турбото. Колата ни се разпада в тунела. Интересно. Поне резачката ми остана да ми помага. И се речи, че тежестта помага, защото по-лесно вече чупи тиите, което е супер. Означава, че ще имаме нов рекорд, най-вероятно. Така че в момента се катерим по кутийките, паячи. За кое като едно паяче в момента, катери се по тиите и по варелите. И явно тази тежест е недостатъчна, за да щупим този варел. И да направим масивно бум. Следващото нещо, в което се средоточа да апгрейдна в момента ми, че ще е двигателя. Да може горивото да пада по-бавно, защото много бързо пада напоследък. Пък. Дори тук не се изчаква играта да приключи един вид. Така че се личи, че това е нещо по-старо. Текстът апдейт на между другото версията. Използвам по-нова версия. Ето да използвам мобилната версия, като следствено нали, използвах емулатор, обаче по една някаква причина емулатора, който използвам, не пожела да тръгне на лаптопа, което не знам на какво се дължи. Преди си работеше без никакви проблеми, сега изведнъж просто не иска. Естествено има и други емулатори, които обаче не мога да използвам, защото не знам как се работи с тях. Този, който принципно си използвам,
си е много лесно да се използва. Естествено, както винаги, няма да кажа името му, защото не съм сигурен от YouTube дали няма да ми махнат видео за това, че казва името на програма, която в принцип не спонсорира клип или нещо подобно. Затова цяло не ми се рискува, защото да махат видеа така за такива работи, хем си има причини, хем не е забавно. Тук стигнахме една идея малко по-назад от това, което стигнал по принцип. Но ще си максна двигателя и вече би трябвало горивото да ми пада много бавно, да не се налага да свършва бързо. Така, самата кола в момента изглежда доста добър вид. Не е като преди малко нагъната, начупена. И ми е чудно как все още е цяла и не е изпаднала част от бронята. Ми казах, че не ми е паднала част от бронята и останахме без резачка. Така, качваме кутийките. Взривяваме това. Нашата кола пада някъде долу. Хвално качваме зомбите на предния ни капак, обаче нашия човек, който кара, го интересува, просто си гаска, дава яростна газ на колата, не го интересува, че колата пуши и такива работи. Лесно. Fish Crate Collected. Забравих, че тези ги има. 555 доларчета. Ще си максна и трансмисията и в момента оставям, мисля, че само буста и тежестта да максна. Така че станаха само те. 120 мили в час. Мисля, че са някъде около 240 км в час. Не съм сигурен. Ако греша, ме поправете в коментарите. Не мога да го науча. Набихме се яко с капак напред и колата остана жива, което е чудно. Така, колата бая бързичка стана. След мисля, че на мен така ми се вижда, че се движи много бързо, след като гледах и трансмисията и двигателя. Все пак те това правят. Вече след като си махнах двигателя, горивото ми пада наистина бавно. Защото преди това 5 минути някъде, тук вече беше свършило, пък все още имам останала известна дозичка в резервуарчето. И тази кутийка нещо ни пранква и не ми дава да се обърна. Въртим кутийка, седнем ако топченце, не знам. Максваме тежестта, да можем да чупим по-лесно кутиите и да не бъгваме пак така. Пускаме турбо
Така. Ух, това беше ужасно. Това беше много гадно. Не знам как шофьора не изхвърча през предния прозорец. Така. Тази кола бая големи българи качи, бе. Така. Зомбитата просто фърчат, качват се на капака, возят се малко и изфърчат някъде. Не искам пък този бък да става. Пак да върти кутийка в гумите. Така. Cache Tree Collected, това е супер. И някъде по-наве много, това е голям бър надолу. Ой, газ! Ще стигне кога. Накосам да вземам колата. Нищо, сега ще макснеме буста и вече колата е фули апгрейдната и мисля, че когато поне в новата версия на играта е така, когато апгрейднем колата да даде допълнителна мощ на двигателя. Т.е. колата стане по-бърза или по-мощна, нещо подобно. Какво точно прави това? Никаква идея. Що не е описано никъде в играта какво прави. Но сега предполагам, че ще я взема вече. Бронята ми падна. Там се оръжието ми то седемина. Колкото знам, в новата версия може колата, ако пада назад, да се раздели, да стане на части, да се щупи на две и да остане без буст. Тук не знам дали това е възможно, но като гледам как се чупи колата на части, мисля, че може би и тук го има. Колата ми прилича вече на, не знам, на нещо. Малко АТВ. Обаче моят човек не го интересува, той си натиска газта, кара се. Така падаме в небитието. И сега е момента, да видим, трябва вече да мога да стигна до колата. И сме готови. Взехме следващата кола, което е супер. Вече сме на следващия чаптър единиц. И мога да си апгрейдна горивото, което ще направя. Правим един рън с колата. Това е за нещо като лимузина, нещо подобно. Да гледам бая здраво чупи тази предница. Така, щупихме си прозорците, което е малко гадно. Тук има един такъв крейт с пари. Тези пари тук ще ги вложим така. Съберем гумите, но цяло мисля това да бъде
от този епизод. Надявам се, видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк за тази кола. Се абонирате за канала, да ме мотивирате да продължа да качвам такива видеа. Ще видим следващия път и довиждане!